Да, изморена съм. Не онази умора от тичане или безсъния, дълбоката, безмълвна умора на душата. Умора от опити, от очаквания, от битки, в които често губех себе си, за да задържа нещо, което така или иначе не беше за мен. Толкова пъти престъпих егото си, замълчах, когато исках да викам, преглъщах, когато вътре в мен всичко се късаше. Унижавах се в името на любов, на надежда, на една илюзия, че трябва да заслужа онова, което трябва да бъде дар. Предавах се, да, и това се случваше. Борех се понякога с другите, но най-често със себе си. Разкъсвах се между това да остана и това да избягам. Между това да простя и да се защитя. Но ето ме тук. Още една глава, още една дъга след бурята. И този път не търся крайния отговор. И този път се връщам не към някого, не към мечта. Връщам се към себе си. Тиха, различна, малко по-смирена, но по-истинска от всякога. Благодарна съм за уроците, за загубите, за хората, които си тръгнаха и тези, които останаха. И най-вече благодарна съм на Бог, че остана с мен, когато аз самата не знаех коя съм. Че ме вдигаше, когато никой друг не можеше. Че ми показа любовта започва от мен. Сега не търся одобрение, не се състезавам, не се доказвам. Избирам себе си. Не с гордост, а с нежност. Избирам се с всичките си слабости, с всичко, което преживях и всичко, което предстои. Изморена съм, но жива. Тихо, но силно. Започвам от начало.